Здравейте всички, днес ще направим да не се смея. В миналите предизвикации се опитах какво да правя, като се смея. И много от вас ми казаха вода, канела, лимон, каквото ще да правих предизвикателство с лимон. Следващия път ще го направим. Канелото тук няма къде да плювам или пък водата ще си намокри всичко, кое е турата и какво ли не. Вчера ми спреса кое е турата. И затова днес имам нещо друго. Това не е сокче. Добре, днес мисля да направим като, ако се смея, да пия учотове. Смисъл, ние сме в Монтана, уиски не ползваме, а рикия, така че мисля, че е време. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го правите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Ако желаете... Каквата игра? Ако има... играчи на Heroes of the Storm, Thunderlords правят турнир за всички вас, може да запишете, там да се поразцъкате, има някакви накрай, аз не знам какво има. Доса правих предизвикателство, останете да ви... Какво предизвикателство, опит да не се смея, останете да видите. И да, ако има желаещи, може да видите, страницата ще бъде в описанието. Така, този клип бях намерил във Facebook. Изгледах първите няколко секунди и ми стана смешно и затова реших да го гледам с вас заедно. Затова може да има малко по-гадно качеството. Слушалките ми. Да гледам. Винаги се провалят. Винаги се провалям на части с животни. Добре, това не е смешно. Окей. Какво трябва пия това? Пусти да го правят с чашки. Аз да правя чешет. Нужно... Вода! Вода! О! Вах, това силно беги от мен. Добре. Продължаваме! О! Attention dog, you are no match for my powers. Surrender now. Shit. Не разбирам. О, шит! Не? Какво му стана това куче? Не, стига. На малко беше, на малко пак трябваше пия това смърт. Аз съм алкохолик, не се подлугат. Като дарям с дито. Това съм аз, ако се засмея още 4 пъти. Това да не е колеж за кучета. What?
Ok. Oh, magia. Oh. Тяжка, ти ми ти не пиеш достатъчно. О, това беше хай файв. Това е на айфон. Това дабна. О, шит. Това... Кучи ли беше? Да. Не, бейтват го, бейтват, не! Бейтват. Дай му! Те ме не видят, да че да... Къде е колата или там нещо да месим, кой не се стане? Това човек му много зор. Нека си се бият. Аз съм аз, но като опитам да излезе от стаята. И така ще... А всего лишь питуни и... And concern now for the goalkeeper Lydia Williams, Houston Dash, keeper of the... Now push it! Не е так куча как си справи, не е просто. Аз да ми спи това накрая. Удар. Fuck. Oh, you're a cute one. Do you like squeaky toys? Dun, dun, dun.
Oh! Това куче направи флипа. Ай, много музикално видео. О, тъчдаун! Дай му. Ед се казва думата. Дай му. Мустафа ми е гадно. То пък взе да свърши накрая с гълба. Това беше. Благодаря, че гледахте, хора. Надявам се ви харесвам. Разбира, че ви харесвам. Кажете ми други какво искате да направя. В смисъл и сега, ако ми кажете, че сами нямам вече идеи какво да правя, искам само да ви кажа, че първи ми клип е в канала е на Трайно Торъв. Така че това е мейнстрима на канала. Благодаря ви. Надявам се ви харесал. Желаете ли в петък истории, между другото, страшна история, значи желаете. Да. And don't forget. Не, обърка се вече. Не знам какво говоря. Това... Да, благодаря, че гледахте, може да харесате клипа, да се абонирате, споделите, and don't forget, stay cool!